Ето го и Adamo XPS. Няма да ви лъжа, това е един много красив, елегантен, но и скъп лаптоп. Камерата, надявам се, че добре ви показва профила на този лаптоп. По-малко от сантиметър в най-тънката си част. Общо взето по цялото протежение на лаптопа, съвсем малко удебеление има в задната част, там където са разположени портовете. Неговото текло е около 1,4 кг с 4-клетъчна батерия, която от Dell ни успокояват, че ще може да издържа с едно зареждане до 5 часа, 5 часа и малко, в зависимост от употребата. Много специфичен е начинът на отваряне на този Dell, това не е обикновен дизайн. Много специфичен е и цялостният дизайн, цялостното хрумване за създаването на лаптопа. Предполагам, че виждате този малък диод отпред. Начинът, по който се отваря лаптопа, всъщност изисква вие да сте включили или зарядното устройство, или пък да сте включили, да сте поставили батерията на място. Звучи доста логично, тъй че няма от какво да се притесняваме. В крайна сметка, ако нямаме достъп до електричество, надали ще имаме нужда от този лаптоп. Това, което правим и което трябва да направим, е просто да плъзнем пръста си по протежението и когато видим светлинките да премигват, лаптопът се отваря напълно спокойно. Както виждате, не по стандартния начин, това е всъщност най-революционното в този лаптоп. Самият дисплей повдига клавиатурата, така че освен, че можете да работите удобно, да печатате на нея, тя да стои удобно върху скута ви, а и това, което отчитат като голямо предимство от Dell, е и зоната, която остава отворена между плоскостта, на която е поставен лаптопа, и основата на корпуса, е, че има доста място за циркулация на въздуха, за подобрено охлаждане. Това, което застава пред нас, след като сме отворили машината, е 13,4 инчов дисплей, такъв какъвто имаше предишният от серията. Той има HD 16:9 формат с HD Ready резолюция. Има глоси покритие, което ще придаде на цветовете по-добър контраст, яркост на дисплея, както и по-добрия ъгли на виждане. От лепенките тук забелязвате, че тъчпадът има мултитъч функции, различни мултитъч функции. Клавиатурата за нас е повече от удобна, най-вече това, че клавишите имат метално покритие, метални шапчици, като имат отличен ход, изключително удобни са те за работа. Сами разбирате, че машина от подобен клас, подобно изящество, както виждате и с подобна дебелина, има нужда от портове, които обаче сега ще ви покажа, тъй като те не са много. Разполагаме с два USB порта общо, един USB порт от тази страна, както и аудио жак, както и портът за захранването на самият лаптоп, а от другата страна разполагаме с второто USB, както и дисплей порт за висококачествена мултимедия. Както виждате, гърбът на лаптопа е с две поставени гумени крачета, които всъщност да предпазват покритието му от нараняване, когато го поставим върху по-твърда плоскост. А не бива да пропускаме факта, че той разполага с Solid State диск, Solid State устройство. Това означава, че не разполагаме с дебелите твърди дискове, разполагаме с базирани на флаш паметите устройства, които ще улеснят работата, особено когато сме на път, ще спестят от батерията ни, а заедно с това ще направят и работата ни по-сигурна. Казахме за теглото на машината, казахме за неговите технически характеристики, споменахме, разбира се, и това, че той е изключително лек. Не казахме подробности за материала, от който е направен. Той е направен от алуминий изцяло. Затова казваме, че спокойно може да се конкурира с скъпите представители в жанра, подобни луксозни лаптопи, като MacBook Air, да кажем. Не само това, разбира се, теглото, дизайна на лаптопа, всичко от този лаптоп лъха на лукс. Усещане
за комфорт, когато стоим пред него. Уебкамерата с вградения микрофон ще ни помогне да общуваме с близки и приятели. Наистина, лаптоп, който заслужава сериозно внимание, защото има сериозни достоинства, макар и имайки доста сериозна цена. Laptop.bg е място, на което ще намерите повече подробности за него. Laptop.bg, Dell е секцията, в която ще го намерите.